За четвърта поредна година една от водещите фирми у нас, специализирана в областта на млечното говедовътство Farm Technology, привлече интереса на посетителите на Агра 2014. Компанията е основана през 2009 година с основна дейност предлагане на техническо оборудване за животновъдни ферми. Основните неща, които предлагаме, това са резерварите за съхранение на тура във фермите, добре познати вече в България, с доста реализирани проекти. Естествено, съоръжение към тях, помпи за транспортиране на тура, баркалки на немската фирма Stahlkamp, също така и оборудване на оборите на фирма GEA Farm Technology, немския концерн, сме официални партньори и дилери. Той е добре познат, няма нужда да казвам, това са всички видови доилни зали, охлаждане на млякото, оборудване на обори. Третата фирма, която така доста добре също се продават продукти в България, е фирма Urban, немската фирма Urban, на която предлагаме млечни таксита за поене на теленцата. За първи път на Агра 2014 от Farm Technology предлагат иновативна система за измиване на вимето преди доене, която няма аналог в България. Тази четка се приема доста добре, тъй като тя спестява така време, спестява други манипулации преди доенето, като обчистване с кърпи, спестява и вода и освен това потушава, измива много добре вимето. Една от най-големите ферми в България, в Поповица, е оборудвана с такива четки за доенето. Представената иновация оправдано се радваше на голям интерес от страна на фермерите по време на изложението. Реализирани имаме проекти вече от тях, много са доволни фермерите. Според Христо Гъчев, българските фермери приемат все по-добре новостите и иновациите в сектора, защото са се убедили, че те правят производството им по-ефективно и по-рентабилно. Не напразно и дивизане с грижа за фермата, която се грижим така за фермера да бъде доволен много като сервис, като обслужване и като отношение, не само една продажба и нищо повече. Нас не интересува отношението с този човек за бъдеще след това. Премиерата на иновативната система донесе на фирмата специална награда за иновация от Аграрния факултет на Тракийския университет, която за Христо Гъчев има голяма емоционална стойност. С моя колега, като собственици на фирма, сме завършили зооинженерния факултет в Стара Загора и сме така техни възпитаници. Тепърва смятаме да разчитаме на кадри, завършили зооинженерния факултет. И сме горди с това и за нас беше така удоволствие, че сме се реализирали точно с това, което сме учили.